Давай нещо да едем и не ми казвай какво готвите, какво не готвите, какво правите. Така, хубав ден, слънчев, прекрасен. Чудесно е времето. Аз е тук една паея. Бързо да врътнеме. Лека по лека ще ви покажа на стъпките как се случват нещата. Тук имаме едни хуи скариди, метнати. Първо да се запържат. И сега ще ги отделиме. О, че красота! И лека по лека ще нагласим. Ето, време е вече да ги изкараме. Разбира се, няма да се хвърлят. После пак ще се добавят. Ай, сега е време да сложиме и пилешкото месо. Оп, малко пръска. Добре. Запържваме го и него. Тук трябва да имате търпение. Става малко по-бавно, така че съвсем скоро ще ви покажем как стоят нещата. Айде до скоро. Така, слушай са. Дай, снимай това. Снимай. Дзън и дигни към мене. Ай, на здраве! Добавихме пилешкото месе, както споменах по-рано. Леко го обръщаме по-малко. И след малко ще дойде ред и на калмарите. Не, какво ти харесва? Айде сипаме калмарчетата. Пазим се да не ни опръска. Сега ги запържваме и тех лекичко. И ги отделяме после в страни, както пиленцето. Пиленцето от Монако. Мога да ви покажа после на пиленцето. На Митко манекенчето скока в басейна. Зар ви показва. Да. Ой, красота. Дойде време и на зеленчука. Слагаме ситно нарязания лук. Да го запържим. Отдръпнахме калмарите, то пък добре нищо. Запържваме лучеца и след малко продължаваме с другия зеленчук. Така, запържен е вече лука, метаме чесъна. Той сега ще си пусне вкусовите качества и направо засилваме зелено-червените чушки. Трябва да се запържат доста добре. И така, после връщаме скаридите, бульона, ориза и готвиме. Изместваме леко зеленчуците и слагаме испански червен пипер. Не, че с български не става. Такъв имаме. Така, много важно преди да загори. Разбъркваме. И изсипваме предварително настъргания пресен градински домат от на дядо Иван градината. И запържваме. Така. Тъй като камера гъръл избяга за малко да гледа бебето, предварително изсипахме бульона с ето помощник и сега е време за ориза. Като тук горе-долу на чаша ориз, 3 чаши вода някъде е пропорцията. Сложили сме шафран, разпределили сме горе-долу равномерно нещата, за да се готвят равномерно, така че е време на ориза, който го изсипваме по един много специален начин на кръст. Не е, че сме религиозни, така го правят испанците, така сме се научили и ние, така че започваме с насипването на ориза. Правиме така. Така и сега ще добавиме още, като си правиме в чаша. Така. Втора чаша. И общо взето 2 чаши и половина ориз. Така.
Сега го разпределяме горе-долу. Равномерно. И така. Това е за момента. И Орището вече къкри. След малко слагаме скариите обратно да се готвят. Така, намаляме огъня. След като сипе рибения бульон, е хубаво да покъкри малко на силен огън. И е време вече леко да го намалиме. Ето така. Още малко. За да не изври водата. Но пък да се готви бавничко. Време вече да върнем скаридите обратно. Почваме лека по лека. Горе-долу да ги редим. Сега няма да се стремим да е изключително фюжън, тъй като не сме кулинари. Но е важно да ги има. Колкото повече, толкова повече, казал Мечо Пух. И Фреди, ако ми се махна от краката да не ме спъва, ще е чудесно. Фреди е нашето пардящо френско булдоче. И ето, скъпи приятели, че сме на финалната фаза вече. Всичко къкри чудесно. Уха е перфектно, жалко, че не може да го усетите. Но пък идва. И след малко ще положим една кърпа отгоре, което е много важно. Винаги се прави, тя е за да се дозадуши ориза, който е една отгоре. И става чудесно, така че след малко ще видите и полагането на кърпата. Ето, че дойде моментът и на кърпата. Не е много голяма, но е достатъчна да покрие. Ето е кърпичката. Сложена вече. Ето и камера гърл е тук. Само една секунда. Това задръж. Тук, лекичко. Леко ще се прибиеш. Така, сега, много ми е важно малко вода се пръска отгоре, за да се дозадуши. Ами, това е. Общо взето, бих казал, че стана чудесна. След малко и на вкус ще опитаме. Жалко, че не мога да пробвате, ама поне ще видите как се случват нещата. Стискайте палци и следвайте за още кулинарни рецепти, въпреки че не съм кулинар, а риболовец, но поне пържена риба ще има. Айде до скоро!